Здравейте, казвам се Лъчезар Попов, доктор дентална медицина. Изкарах първите 3 модула. Впоследствие записах и последният мастер-класа на курса ботулинотерапия. Идеята беше много добра, защото научих нещо съвсем различно от това, което бяхме учили в предишните модули. Препоръчвам го на всички, защото в мастер-класа това, което ще научите, е съвсем различно от това, което сте учили преди това. Нещата се получиха много добре. Практическият курс е идеален, защото всеки има възможност да работи върху модел. Теорията е препоръчвам, защото съвпада идеално с нещата, за които говорим. Много добре се получи и изобщо не съжалявам за времето, което прекарах там. Екипа е перфектен, доктор Пак Христова обръща внимание на всеки един от колегите, така че нищо няма да загубите. Пробайте го и ще видите, че ще останете доволни.